има един въпрос, който много исках да ти задам, аз забятнах предварителния разговор за него. Има ли брейкденс общество, стиснато в юмрук в България, или е всеки за себе си? Значи, първото нещо, което ще ти кажа, че брейкденс е комерциалното име на този танц. Бибоинг е истинското име на този танц. Предполагаме, че просто... гледат всякакви хора и нали, все да. Пак за нас е важно повече хора да разберат за какво говорим. Добре, или брейкинг, да. Но да е хубаво да и да знаят. Дискриминираме момичетата. Но е хубаво да знаят, нали, да. Бибоинг. Брейкинг, да. В смисъл, хубаво е да знаят хората правилната терминология. Предвид емблематичния филм, както стана ясно, Библията да. За тая култура, брейкденс, филма в двете части да. И Beat Street, нали, другия. Всъщност ти за кой са двата? То малко като Vanilla Ice, MC Hammer, всеки казва, той е по-як. Имаш ли по-як или те ми... двата са еднакво яки и важни? Единицата повече ми харесва. На брейкденс? Да. А спрямо брейкденс и Beat Street? Няма сравнение, Beat Street е... Бистрици. И за мен е първият. Аз първият, който гледах и... И просто... Лайфстайла. Еми той е после, той е реално... Те са много. Те са много, не може... Но тия двата в България, спомням, че тогава бяха нещо... Пак се докопа... Ма не само България, те като цяло са... Навсякъде. Топа. Те са вдъхновение на всички. Та има ли в България всички крута? Работят ли за културата? Някои хора са дразнат на тая дума, но това е факт. Смисъл. Всяко нещо е култура и много звена в едно цяло. Или всеки дърпа на всяка, защото аз оттам с впечатлението, като нали, без да съм изчерпателен и достатъчно наблюдателен в тая посока, че май всеки се дърпа коня. Орел Ракиш тук е работа. И Лянски преди години имаше крюта във всеки един град в България, си имаше собствено крю. И сега няма беше вече. Много по-динамично. Сега всички са в София. По-голямата част от които са останали да танцуват, защото много хора спряха да танцуват. Много е трудно да си издържаш от танци, всеки от нас знае. И не само нали, от танци. Добре, толкова ли е скъпо да танцуваш? Дори да се издържаш от това, вместо да ги даде за фитнеса, да ходиш в залата да танцуваш, според мен, бибойте, айде да го уточним това, имат безупречни тела, точно поради тази причина, че са супер пластични да. И се движат постоянно. Нали, не говорим за маса и за кой знае какъв релеп, говорим за еластичност, за пластичност, за здравина. Факт. Толкова просто е... си зависи до... А и ако те е кеп да го правиш, какво трябва да бъртиш железа? Но преди имаше... Да бъдеш пламък в себе си, да бъдеш да. Но преди имаше крюто във всеки един град. Сега вече повечето хора се разпръснаха. Всеки един е фанал някакъв бизнес, друг има семейство. В смисъл хората пораснаха, смениха се поколенията. И проблема е с тази взаимозаменяемост, взаимственост от поколенията. Така ли? Няма, така. Не идват... А състезанието на какво ниво са? Тук като няма крюта из градовете, само тук ли се борят на локална сцена? Точно така, в момента са само на и то това сваля нивото гарантирано. Еми да, ето това. Ти в момента даде отговор. А явяват ли са поне силните отбори на да, състезания? Да, явяват се, но в момента всичко е толкова умешено, в смисъл няма идентичност. Примерно, за мен е какво е крю? Крю е... Ние тук, където сме се събрали общо взето, израснали сме заедно и казваме, правим крю. Окей, аз се учу от тебе, ти се учиш от мене, заедно правим нещо, правим си тениски, уау, ти имаме състезания, но ние имаме нещо общо помежду си. Ние сме тук, ние сме заедно, израстали сме тук. Имате история. И отиваме, да, имаме история, имаме идентичност, отиваме и ние сме себе си. Няма значение къде ще се класираме, колко добри сме и така нататък. Да, бе, били сте заедно. Точно така. Това е важно да гледат едно кръг, да гледат в една посока. Всички хора да имат виждане в една посока, да виждат посоката на едно място. До момента, в който посоката се е различна за всеки, тогава вече няма крил. На един му светла лампата, че може да се правят пари от това, друг казва, че е малко, ние сме да. За спорта, за идеята. Да направя паралел с западния свят. Да. Поне, нали, в UK поне е събил. Там събират така нареченото супер крил. Ти си много добър от това крил, ти си много добър от това крил, трети, четвърти, пети, събират всичките хора. Ама дали те хора имат нещо общо помежду си, това не ги интересува. Тя ги интересува. Това е като футбол, не е си за отбора. Faking the funk. Exactly. Faking the funk. Точно така. Точно така. Добре, като стана за това, кои са твоите хора от хип-хоп средите в България? Говорим за танцори, MC-та, DJ, райтери, който и да е.
хората, с които движиш и си имаш приказка и ти, ти е приятно да джъткаш с тях. Не искам да, да казвам имена, защото трябва тук да напишем много голям списък, общо взето. Най-близките, които ползваш по-често. Не, не желая да, да споделя имена поради много ред причини. Но въпросът е такъв, че гледам да съм общо взето окей с хората от MC средите, от графити средите, от DJ средите, всичко. Защото за мен това е една култура. Аз с това израснах, това нещо да е заедно. И когато виждам това нещо да е разделено, едни си правят MC батали, други си правят B-boy батали, други си правят графити батали. Но няма свикам... другите елементи на B-boy батлите, да. Няма другите елементи. Не, ще бъдете има само хора, които се интересуват само от трап сцена. Нека ти го обясня така. В смисъл, елементите са все едно азбуката. Общо взето, ако не ги събереш тези букви заедно, не мога да напишеш думи. Ако не напишеш думи, не мога да направиш изречение. Ако не правиш изречение, не мога да направиш текст и така нататък. Мога разказваш история. Екзакто. Добре бе, ако сега някой дойде и те пита, защо е добре децата да се занимават точно с този тип танци, какво ще му кажеш? Това пак, както казвам, е от лична гледна точка, от това, което аз съм преживял. Значи, ако не бях срещнал бибоинга и хип-хоп като култура като цяло, може би са, щях съм някъде по затворите. Общо взето, защото в квартала, който израснах... Това не ще ми кажеш, че това е измъкването от уличната повърня. Това е... е така. Това е... И спорт, и дисциплина, и... Един от начините за измъкване. Има много начини. Естествено. Човек може да се развива в най-различни области. Но това, това за мен за момента беше общо взето нещо, за което ако на момента не го, наистина не се бях хванал на момента и не почна да се занимавам с това, можеше живота ми се развие по много различен начин. Защото всеки знае нали, ситуацията в България, каква е сега, пък представи си примерно преди 17-18 години. Също работа. Не го питай. Мога ли да говоря? Да. Според мен е яко... Всяко едно хлапе да се зариби във всеки един елемент на тази култура, защото тази култура има дадени ценности, етика и кодекс, които изграждат характер, изграждат положителни качества в теб, самия да се научиш да се изразяваш без притеснение, да можеш да бъдеш уникален сред хора, които са третирани да бъдат еднакви и да не се притесняваш да бъдеш уникален. При нас като хлапе бях много срамежлив и постоянно нашите ме бутаха тука или учителките ме караха, ще излезеш тука, ще пееш на актовата зала, ще правиш това, ще правиш това. Аз толкова се притеснявах, но и в момента, в който имах добир с хип-хоп културата, аз бях първият човек, който има желание нещо да се направи в актовата зала, да събереме хлапетата, да активирам другите. Викам на класа, дайте ще събереме пари, ще купиме касетофон, да си имаме в това. Някакси много, много ми е помогнала хип-хоп културата на мен като човек да се изградя и да се намеря. Според мен всеки един елемент и изобщо цялата култура прави това с хлапетата, особено във време, в което родителите работят, все по-заети са, ежедневието е все по-забързано и нямат време да обръщат на децата. Според мен е яко. Бе, пак е въпрос на кой ще попаднеш като ментор, защото не мога да отречеш, че има хора от нашите среди, които, както той казва, щеше да е в затвора, но има такива, които са в затвора или минаха оттам. Да не ги споменаваме. Ами тук идва нашата роля. Тук идва нашата роля. Точно от да вдигаме, да вдигаме, да вдигаме шум и да правиме, да прокарваме правилният път. Независимо от това, пак ти казвам, като си малък въпрос е кой ще е пред блока. Кой бабко ще бъде пред блока? Дали дилъра или ти? Аз съм израснала в Люлин. Израснала съм сред дилъри. Еми точно от Люлин има човек от нашите среди минал през Зандана. Много голям процент от компанията ми са минали, влезли са в затвори за продажба на наркотици и така нататък. Това на мене не ми е повлияло аз да се занимавам с тия неща. Аз може би съм един от малкото съхранени хора от тази компания, който не е минал и не се е забъркал в
Да, бе, ма ти нямаш гаранция, че точно те утре няма да направят група и да избухнат и да кажат, ето, пък въпреки са минали оттам, разбираш? Да, аз не разграничавам нещата, но казвам, че това, че аз съм била по-зарибена в хип-хопа и съм слушала, МС-тата, които слушам и съм вниквала в тия неща, това ми е повлияло да кажа хората, които се знаете много тъпо. Вие си мислите, че примерно бягате от системата, но вие сте жертви на системата, защото влизате в такова... И така, виж то урок, смисъл те минават оттам, за да се поправят, нали? Няма да, идеално аз, зло. Аз не съм съдник, но казвам, да. Аз от моя гледна точка казвам, че хип-хопа може да бъде позитивен път. Това, че има хора, които се минават през грешния път и после се връщат и могат да се изразяват добре в културата, имат умения, това е окей. Okay.